Защо не на мене. Защо вие сте съучастник в хулиганство? Защо подбудителствате хулиганство вие? А? Вие телевизия ли сте или сте част от криминална структура? Телевизия сме, вие много А добре за колко ви плати Бойко Борисов? На мене лично Вие сте Бойко поръчкови. пари не ми е дал. Ама на вашия шеф е дал. Защо се излагате? Добре, защо обвинявате мен? Защо лъжете вашите си? Защо лъжете, че има провокация? Защо? Защо? Вие видяхте, че тук имаше хулигани, които хвърляха бутилки. Защо лъжете, че от страната на Атака се хвърляха бутилки? Гледах вашия лъжлив репортаж. Вие сте лъжци, вие сте подлеци, вие сте долни лъжци. Аз ще ви дам записа, господин Сидеров. Долни лъжци, бомби хвърляха, хулиганстваха. Що лъжите? Вие за кого играете? За Цветанов. Че сте поръчкови! Господин Сидеров, не ви прави чест. Поръчкови, лъжци, подлеци, долни! Разбирате? Нищо няма да постигнете с това, защото си останете продажни до подлеци. На мене ли ще викате турци, бе? На мене ли ще викате турци? Аз не съм ви викал турци, бе. А кой ме викаше? Вие ги насърчавахте. Аз ги насърчавах. Глупости ги, не ми се ли гави? И вие се ли гавите в момента? Не ми се ли гави? Ти ги викаш турци ще викате, така ли, бе? На мене, който поведе борбата срещу ДПС, на мене ще ми викате турци, бе? Нещастници! Защо подбуждащи хулигани? Знам времето, когато ходихте на Какво знаеш времето? Бил съм на околчици. Интервюраш тук хулигани, криминални елементи. Защо? Защо си съучастник? Колко ви плаща Борисов? Кажи, признай си, колко ти плаща Борисов? Аз не взимам заплата. Вие не сте телевизия, вие сте поръчкови подлеци, долнопробни. Лъжци, поръчкова телевизия. Разкарайте се, айде, изчезвате от тук. Отивате да снимате лумпенаците си, с които дойдохте. Лъжци долни. Митко. Него на телефон, Митко. Митко. Викайте, повикайте, вас не са участници. Вие се познавате, вие ги водите. Защо? Защо не ги повикате сега? Защо лъжете, че има провокации тук? Защо лъжете? Кой ви каза да лъжете по колко? Кой ви нарежда? Цветанов ли? Неща сте продажници. Викнете ги тия турци, бе. Не се усещате какви тежки клевети в момента говорите и няма нищо рационално в факта. Говоря истината! Не е истината това, господин Сидеров. Говоря истината, ти се продал за жълти стотинки. Докажете. Ти не си журналист. Докажете. Ти си продажник. Той е продажник. Слуга на Борисов. На престъпници. Искате да върнете Бойко на Цветанов, на Мачка, на Подлъчва, защото ви плати, нали, купи канала. Признайте си го. Ще ви олекте. Къде се тия турци? Къде се тия хронологии? Къде се скриха тя? Къде се да дойдат да ми кажат, че са турци? Къде се? Повикайте ги вашите приятели. Викайте ги по телефончето. Аз приятели нямам, господин Сидеров. Твоите приятели си ги водеше. Ги водеше хората. Ги водеше протест. Така наречен, който също беше хулиганство. Ти ги водеше. Как ще мога протест, господин Сидеров? Митко, дали ме чуваш, Митко? Чувам те, Керо, да, през цялото време. Оттегли се този разговор, прекъсани така картината. Няма как да се получи явно комуникацията. Господин Сидеров си знае неговата теза, водил си хората, 20 000 души. Едва ли има как да поведе Димитър Патарински, продажници, все неща, които сме чували в предишни негови изказвания. Така е ситуацията. Не сме казвали, че имам провокатори, напротив, дори казахме, че здравия разум победи. Хората си тръгнаха, не се стигна до ексцесии и жандармерията в случая си свърши работа, след като не позволи на двете протестиращи групи, можем да речем, симпатизанти на Атака, които ясно разграничихме, след като в момента бяха и с Волен Сидеров и той бе с тях, с протестиращи срещу кабинета Орешарски.